Така, скъпи приятели, здравейте! Днескашната изненада. Един емигрант е тук при мене. Току-що пристигна и малко така го почистихме. От България. Вече сме двама емигрантите. Балканчето и аз. Така че по-нататък за феновете на Балкан ще има и клипчета с Балкан вече. Докарах се го от къща тук. Състоянието няма какво да коментираме какво е, но важното е, че няма да се кара. Ще бъде картина или сувенир на камината по-точно, защото ако трябва да се прави това нещо, трябва да се инвестира толкова пари, колкото да купи 3. Но това няма значение. Прибрах си го тук. Ще има сега интересни клипчета с него в следващите дни, ако имам време. И емигрантът, това ще бъде заглавието на днешния клип. Винаги се радвам, като идва някаква машина или като отивам да купя нещо там, но когато дойде Балканче, усещането е друго. Ще ме разберат тези, които обичат нашите машини и българската класика. Ще има редица клипове с други мотори комбинирани, ще ги измисля нещата. Днеска видеото е кратко, защото както видите вали, почисти го току-що. И поздрави от Ловеч, Автопрома, отново на линия. Скоро, скъпи приятели. Атаката продължава следващите дни.